Романът Играта е история за това, че плановете ни винаги се различават от реалността. Една жена и един мъж се срещат на футболното игрище. Тя е в управлението на футболния отбор, а той е капитан на отбора. Красив, забавен и неустоим. Тя винаги пресмята всичко и не излиза от правилата, но присъствието му я обърква и двамата се впускат в много опасна игра. Ще бъдат ли един за друг, кой ще спечели играта и дали ще спазят правилата? Романът "Играта" е забавна и романтична история, изпълнена със спортен дух, страст и надпревара.